Днес ще ви покажем разказа на един български еврей. На невръстните 16 години, през 1944, той се записва доброволец в елитната парашутна дружина на армията. По ирония на съдбата е избран да бъде в охраната на Георги Димитров, но скоро си дава сметка в какъв свят се очертава да живее. Бяга от дома си в Юджбунар, когато неговата братовчетка от Отечествения фронт идва да го арестува. През Румъния се добира до Виена, където работи за израелската кауза. На 15 май 1949 година стъпва на брега пред Тел Авив. За първи път се завръща в България през 1992, за да потърси близките на неговия първи командир в парашутната дружина. Казва, че Господ е събирач. Той има грижата да срещне хората, да ги събере. А след това ние хората сами имаме отговорността, волята да останем заедно или отново да се поделим. Така се случи в моя живот, че през лятото на 2000-та година се запознах с един невероятен българин, български евреин, подполковник Шмуел Рафаел. За всички негови приятели и познати той беше сами. Подполковник Шмуел Рафаел се гордееше, че е едновременно бил герой на България и на Израел. И двете си звания ги е получил не за отнемане, а за спасяване на човешки живот. В 2000-та година беше дошъл в България по тревога. Той беше притеснен, че потомци на беломорските евреи, които са депортирани по време на Втората световна война, са успели да прокарат решението. Ето тези три плочи паметни, да бъдат депортирани от Израел и върнати в България. Той се притесняваше, че този жест няма да бъде добре прият в България и няма да бъде разбран и че това ще породи недоразумение, меко казано, между българския и израелския народ и в отношенията между България и държавата Израел. Тогава поисках да взема интервю от него и сами ме покани на най-странното интервю, което съм взимал в живота си. Поканиме на еврейското гробище. И ми разказа една история за Димитър Пешев, един от спасителите на българските евреи, която аз никога няма да забравя. Август е последната година на отиващия си век. Всеки петък, когато е в България, подполковник Самуел Рафаел отива на гробовете на своите предци. На зале слънце настъпва еврейският шабат. В тази еврейска община до 1944 година имаше ли много бедни и много богати евреи? Имаше ли разлика в състоянието? Еврейската общност, например 25 000 евреи в София, които бяхме концентрирани така нареченото еврейско гето от възраждане на Запад. Всички бяха занаячии и между тях лекари, адвокати, хора на свободните професии, обаче не милионери, печелиха с почет и уважение прехраната си, семействата си. Обаче не можеше да се каже, че тук в България имаше евреи като Ротшилд, като Хирш, като другите, които имаха милиарди. Тук богатия кой беше богатия евреин, който можеше спокойно да прехранва семейството си и да има някой и друг лев на страна. Баща с какво се занимава? Баща ми беше бояджия. И имаше 6 деца, бехме ние, живи сме в Израел, и майка ми умира, сестра й, и тя осиновява още два члена. От 50 000 български евреи, които бехме официално казано в България, 45 000 български евреи заминаха за Израел през годината 1949 година. Казваше се, че в 45-46 година Давид Бен-Гурион
който е бил тогава секретар на Еврейската световна агенция, е дошъл и направил спогодба с Георги Димитров и е заплатил за всяка еврейска глава, която ще трябваше да, която трябваше да емигрира за Израел. Не съм бил на тези срещи, бил съм юноша, бил съм млад още и не знам точно, обаче това е което се казваше за тая спогодба. Господин Рафаел, вие в началото на нашия разговор говорихте доста патетично за вашето минало тук и за спасяването на българските евреи от българския народ. Не идеализирате ли този спомен? Не е ли имало и лоши моменти? Лошите моменти са били, когато трябваше да носим значки. Лошите моменти бяха, когато нашите брати и бащи отидоха по трудовите групи. Лоши моменти бяха, когато имаше и взимане на имоти, и налагане на данъци. Обаче, като погледнем миналото, ако нямаше този монарх, който подписва тристранния пакт и спаси първо родината си, България, от една евентуална война срещу германските въоръжени сили, които беха първи тогава в света по война, Блицкриг, значи, които за няколко дена смазваха държави и имаше по стотици хиляди жертви. Значи той спаси първо България, българският народ. Не искам да конкретизирам, защото съм бил тогава много млад, за да знам. Обаче днеска знам какво можеше да донесе една война на България. Минимум няколко стотин хиляди души убити, български граждани, невинни. И какво щеше да заплати след това на вдовиците и на сираците? Дали днес кой? Вместо да благодарят, извадиха го цар Борис III от гроба, само една година след неговата смърт, след неговата саможертва, защото не подписа две работи. Убиването на българските евреи и изпращане войски срещу Русия. Не срещу Съветския съюз. Аз сметам, че той обичаше Русия, която спаси България от турското иго на времето. Това е моето мнение, това е моята история. Това, което моите учители са ми разказвали. Така че не драматизирам спасяването на българските евреи. Не драматизирам моето лично мнение към този хуманен български народ, който е спасил 50 000 български евреи от смърт. Дядото на Сами Рафаел, Рафаел Бохор Исак, се пресел в София от Русе в края на 19 век. На доброволни начала е работил в еврейския параклис към гробището. Вътре в ритуалния дом, където покойниците са подготвени за последния им път, на стените са поставени мраморни плочи на иврит с изписаните имена на евреите от София, загинали в Балканските войни. За Сами войните за национално обединение са жива памет. Неговият баща, Леон или Левчо, Рафаел през войните се запознава в еврейка от Ниш и я довежда за своя жена в българската столица. На 9 март 1943 година, начело на група народни представители, подпредседателят на 25-то Народно събрание, кюстендилският депутат Димитър Пешев, лично отива при вътрешния министър Петър Габровски. Депутатите го принуждават пред тях в министерския кабинет да отмени готвената депортация на евреи от царство към нацистските концлагери. От достъпните ни днес спомени и документи на самите германци е ясно, че това става след решението на цар Борис III. Въпреки това, премиерът Богдан Филов, който е крайно възмутен от неподчинението на своите депутати, по най-груб начин успява да свали Димитър Пешев от поста подпредседател на парламент. Толкова е мнителен и отмъстителен, че дори не му дава думата за публично обяснение. Когато депутати от проправителственото мнозинство подвикват и обвиняват Пешев, че му е платен от богатите евреи, за да ги защитава, той възмутен им отговаря: да, господа, на мен евреите ми платиха, и то не е с пари, а със своята кръв. Идете на еврейските гробища в София и прочетете имената на загиналите евреи за обединението на България. А същия ден Димитър Пешев и Владимир Куртев отива при Петър Габровски и му каза: ако експортираш евреите, ще платиш с главата си. Кой можеше българин тогава да каже на министъра на вътрешните работи: ти ще платиш с главата си? Ние ще отмъстиме за това.
Къде беха съветските войски тогава? С чест и почет на тях. Нямам нищо против тях. Напротив, благодаря им за всичко, което са направили за унищожаването на фашизма и на хитлеризма. Обаче къде са били те 42-та година, 43-та година? До септември. Цяла Европа. Ама на мене не ме интересува цяла Европа. В 44-та година убиха 400 000 унгарски евреи и караха ги пеш по зимната, значи пуста, и умреха, замръзнаха половината. И защо според тебе, да речеме, на Запад стана толкова популярно така името на Шиндлер, да речеме, Спилбърг направи филм, а един Димитър Пешев, човек, който има не по-малка заслуга, хайде, да не сравняваме двете неща, но остава в сянка и опита да се покаже пред света, това име доведе до тази срамна сцена, която става сега в България. Шиндлер има нужда от 1500 роби, неработници, за оръжейната индустрия, за Райха. И аз го казах един път. Там, точно там, в Германия, след като тези роби работеха денонощно, часове наред по 14 и по 15 часа, вечерта ги караха да се измият жените, за да могат да бъдат плячка, сексуална плячка в ръцете на германските, значи там фюрери, началници, офицери, които идваха да се напиват при Шиндлер, да ядат, да изнасилват еврейките, и след това имаше побоища върху тях, а и убивания. И този, който умираше и не издържаше, беше заменен с нови от новите концлагери. Къде в България сме имали ние роби? Били са по трудовите групи, където получаваха храна, получаваха оскъдна храна, оскъдно облекло. Обаче не беха малтратирани. Облекло нямаше. Нямаше облекло. Какво имаше? Голи ли работеха? Целокупният български народ, който със своята обич, хуманност, спаси целокупното българско еврейство. Помогна ни даже в градовете, където бяхме изселени. Идоха наши братя, българи, християни, да ни помогнат, да питат дали сме добре, дали имаме нужда от храни или каквото и друга да била помощ. Затова именно моля Господа Бога да благослови българският народ и нека бързо да възстанови своите сили, да бъде перлата на Балканите във всекакво отношение. Казва, че ето тези камъни са донесени от Израел. Благодарни потомци на българските евреи или просто признателни евреи ги носят и ги поставят върху мемориалните плочи в София, знак на признателност за своите спасители. Твърдят, че историята се пише от победителите. Но по-скоро така вярват и да им се иска на победителите. В действителност историята се разказва от тези, които са я преживели. Едва по-късно, когато различните разкази, тайни и официални, се срещнат, ситото на времето отсява и предава към бъдното единствено онова от миналото, което ни учи на добрина. Защото цялата премъдрост и смисъл на историята не е в това да търси някакъв фалшив патос или величие, а в това да учи хората на добрина и на човечност. Всичко останало, още от сътворението на света, вече се е случило и е записано.